Честно, сериозно ли си? Абе, не е само заради това. Смисъл... Ами? Ох, нищо, оставете ме малко. Леле, много силни емоции. Виктория се разстрои, защото тя имаше голямо желание да види Алек и да прекара време с него и самата идея и мисъл, че той е с Екатерина, не мисля, че й се понрави. Милата. И просто рухна в един момент. Исках да се отделя и да прекарам време с Алек, защото аз съм дошла заради него. Аз съм си зарязала абсолютно всичко в България, за да дойда заради него. И те първо ще имаш такива възможности. Още сме в самото начало. Точно, защото сме в самото начало и някакви емоции си проличават. В смисъл, аз съм си такава. А реално наистина исках първата индивидуална среща. Тя е моя. Може би това малко ме натъжи, защото Алек не е усетил, че това наистина е важно за мен и че ще го оценя подобаващо този жест. Наистина има много претендентки за сърцето му. Да, и всеки до последно ще се бори. Всички са дошли за победа. Всичко. Мен не ме интересува другите, аз знам аз за какво съм дошла и знам докъде аз искам да стигна. И наистина аз съм си се фокусирала върху себе си. Аз не се фокусирам върху другите и върху тяхната игра или тяхните чувства. Аз съм си индивидуалист. Тук даже въобще не става въпрос за игра, не знам, защо споменаваш игра. Защото някои са дошли да играят, ти ако не забелязваш явно... Кои според теб играят игра? Момичето, което отиде на среща. Катя. Да. Катя. Тя играе най-голямата игра. За мен тя е супер изкуствена и играе една роля на невинното момиченце, което много скоро ще си покаже истинското лице. Всеки заслужава среща, но не мисля, че първия избор беше окей, защото... Както и да е. Тя от тихите води, които пускат Алек така леко, че е много романтична, вярва на любовната история на майка и баща и ще си пишеме писма тип Шекспир, а в същото време тя за мен е тук с някаква друга цел. И не е Алек тая цел. Обичам морето обаче. Аз съм живяла и 4 море. Там всеки ден ходих да разгледа. Някак си много завършваше. Защо? Какво съм правила на море 4 си? Да не си учила? Това. А какво си учила там? Да. Индустриален дизайн? Да, още. Найс. Да. И този инженер каза, защото заради слушалката не тече глас. Феноменално. Мисля дизайна. Уникално. Чакай, трябва да спра да се хлада. Не, продължавай. Разговорите ни вървяха с лекота, просто прескачахме от тема в тема, докато се наслаждаваме на най-красивата гледка. Просто нямах желание да сляза от хеликоптера, но този момент настъпи. Не си хубаво, много благодаря. Много се радвам, че сподели този момент с мен. Има много неща, които има да опознавам за нея и съм безкрайно любопитан да ги разбера, защото мисля, че има изключително красиво сърце и много нежна душа. Добре, момичета, вие защо мислите, че не сте първите поканени? Какво липсваше? Ма нищо не липсва, просто
Това е първата среща. Те първа ще има още много. За мен тази среща не означава нищо. Аз съм толкова уверена в себе си, в това, което споделихме с Алек, че въобще не съм разколебана и за толкова. Не знам ти защо се чувстваш толкова неуверена. Ти се чувстваш неуверена, защо си мислиш, че се чувствам неуверена в себе си? Това показва. Значи мога да си имам някакви мои си вътрешни емоции, които да не искам да ги споделям с вас. Ами тогава какво правим заедно, като не искаме да си ги споделяме заедно? Момичета, аз ви оставям. Моля ви да ме извините. Чао. Чао, чао. Ами не, я разбирам. Тя е много по-емоционална и явно и си го изразява по този начин. Аз също разбирам емоцията на всеки един от тук, но това не трябва да нагробява всички останали. Аз не знам ти защо си дошла. Не мога да кажа ти играеш ли игра или търсиш любовта. Как да го кажа? Аз те познавам от 2 дни. Така е. Не мога да повярвам, че човек би могъл да бъде толкова крайен и категоричен, без да познава никой.